Сега е втора опит на мое освобождаване днеска. Държавата опитвала преди 26 дни и не е успял. И днеска втората опит. И радвам, разбира се, да излизам от затвора днеска пак за втора път. Не страхувам за живота ми, защото имам голямо доверие на българска народ, че те ще ми пазят, както са ми пазали за 12 години, извинявай, за 12 години българска народ ми пазил. Може би много хора са мислили, че съм имал защита и подкрепа от Австралия за тези 12 години. Истината е, че тези, които са ми помогнали, които са ми защитили за 12 години, всички са били българи, имам пълно доверие на тях и на българска народ да ми пази. Thanks everybody for waiting all day. Господин Палфреман ще бъде освободен днес и ще бъде задължен ежеседмично да се явява в районно управление до отпадане на забраната за напускане на страната, след което тази мерка ще бъде изпълнена. От кога е забраната за напускане на страната? От директор на дирекция миграция 2011 година. Let's see the world.